Америк си една ръкавица. После си правим чекия с едно друго. Ооо! Ма не го сваля. Бегай сега! Това там. Какво сега го кара? Ама иди го изкарай, бе! Нека се учат, бе. Сега че виж ваюшката, какво че го западе джимето. Да, ще се западе. Ваюшка е тук от тия дири. Няма да го трябва. Там карат аватьорите удара. Essa Titanic não liga. Ако искаш да те откарам, да си вземеш. Какво си кара чумче?